Всичко, което преживях, всичко, през което трябваше да премина, заради чужди лъжи и чужди прищевки, дали щеше да се разреши днес? Всичко обаче си има цена. Ако можеше толкова лесно и бързо да се разрешават всички проблеми между хората, в живота обаче повечето неща не са лесни. Нито това, което вече направих, нито това, което ми предстоеше да направя след миг. You see the ring bling, got the Bentley standing, don't need a man, yeah, I bought it. If I like it, then I get it, then I get it, cause I wanna pick cash and full, I bought it. Everybody moving slow, oh, I'm getting ready to go, oh. Don't need a suit and tie to get you back in line, I'm the one running the show, yo. Keep looking at me, yeah, I know you did. Making all the right moves, you wish you did. Don't get 50, I give 100%. Making all your fools looking really big. Red bottom, yes, I'm coming through, yeah, I'm the man. And if you didn't hear me, I'ma say it again, girl, I'm the man. Криста? Изи, звъня ти, защо не ми вдигаш? Точно както очаквах. Съжалявам, просто явно не съм си чула телефона. Човек, трябва да говорим. За? Ти, нали, не се виждаш с... С кого? Аре де! Не искам да го кажеш на глас. Нали не се виждаш с Мартин? Как изобщо ти хрумна? Она е страница във Фейсбук, профила, всички неща, които преди постваха. А според теб истина ли е? Не знам, той ми каза, че ме обича, че съм всичко за него, ама... Сетил се той. Изабела, отговори ми. Не, естествено, че не се виждам с Мартин. Как изобщо ти хрумна? Аз изобщо не харесвам Мартин. А той явно те обича. Добре, цялата тази история не те ли навява на мисълта, че може би този профил е съмнителен? Мислих си го, ама... не съм сигурна. Хайде да ти помогна. Аз измислих тази простотия с Мартин и я качих от този профил. В смисъл? Обаче, аз имам среща и трябва да тръгвам. Искаш ли да тръгнеш с мен и аз да ти разкажа по пътя? Окей. Окей, добре, виж. След всички гадости, които се изписаха за теб, и аз ги бях записала в бележките си, започнах да се чудя. Или ти ме лъжеше и не си казвала само на мен, или се е случвало нещо друго. И затова... Трябваше да проверя, колкото и да беше гадно да се ровя в чужди тайни. Нещата, които видях в телефона на Явор, бяха доста кофти. Трябваше да съм сигурна в това, което се случва. Хората грешат, обаче трябва да ми кажеш какво се е случвало, докато се зарибявахте с Теди. Просто аз още не бях скъсал сърдина. Започнах да подозирам какво се случва и затова записах в бележките си тази история за теб и Христо. Не ти стига това, което причини на Криста, трябва да продължиш, така ли? Не знам за какво говориш. Така ли? Благодарение на теб сега знаем, че Криста ходи с Христо, на Боби приятелят.
Лъжата се появи мигновенно в нета. Вече почти всичко ми беше ясно. Затова помислих много внимателно какво точно пиша в таблета си, а после взех, че го забравих при Явор. И разбира се, последва точно това, което очаквах. Естествено, трябваше леко да побутна нещата. Аз се притесних, защото гледам, нямате качена снимка заедно. За да провокирам ответна реакция. И така се случи всичко. Сега вече поне знаеш, че профила, който пускаше тия поми е фейк. Или поне не съм аз. Аз дори не знам какво да кажа, честно. Не е нужно да казваш нищо. Ти си преминала през баси нещото, човек. А аз... извинявай. Наистина. Ти си супер силен човек. Аз съм просто тъпа кучка. Не си. Нормално е да реагираш така. Най-важното е, че поне сега знаеш, че не съм ти прецакала аз нещата. Аз знам, ама другите. Все ми е тази за другите. Не може да ти е се тая. Леле, тая Радина направо ще я смачкам, човек. И Яворчо също. Но него въобще какъв му е случая? Разбрах за историята на Явор с момче. Според мен Радина го е изнудвала с нея. Леле, тая е баси, човек. Направо ще я изям. Крис, няма смисъл. Мен ми беше важно аз да се разбера с теб и да си оправим отношенията. За другите ми е все тая. Не може да ти се тая. Аз ще оправя нещата. И без това ти го дължа. Не, нищо не ми дължиш. Аз обаче трябва да тръгвам, понеже имам среща с Радина. Окей. Винаги съм мразила реваншите, но този си беше абсолютно заслужен. Явно приятелството ни с Криста изобщо нямаше толкова висока цена. Разговорът с Криста беше първия, който трябваше да проведа днес. Втория беше далеч по-неприятен. Не очаквах, че ще се появиш. Интересен ход беше, не го очаквах. Казвай, какво искаш? Две неща. Но преди това искам да ти задам един въпрос. Защо го направи? Кажи ми какво имаш предвид, за да ти кажа дали ще ти отговоря. Защо провали най-доброто ми приятелство, любовта ми и защо се опита да провалиш и мен? Любовта ти? Много интересно. Що ми струва, че знаеш? Миро не ми беше казал, че сте имали нещо общо. Нещо общо. Аз го обичах, ти ми го взе, даде го на друга. А замисляла ли си се, че си го изгубила много преди това? Иначе защо Миро ще търси някой като Теди? Това няма как да е вярно, защото аз не съм го губила. Аз пък мисля, че Миро е схванал що за човек си и за това е потърсил друг. А защо изля цялата помия върху мен? Защото се месиш там, където не ти е работата и единственото, което те интересува е колко точно си популярна. Може и да е така. Преди беше точно така. Но знам, че грешките стават, когато човек не е искрен. Аз не мисля, че заслужавам това, което ти ми причини. И защо ме интересува какво мислиш, че заслужаваш? Казвай какво искаш. Да. Първо искам да ти кажа, че изгуби играта. Знаех, че снимката на Миро и Теди ще те провокира да качиш още лайна в нета, но този път аз ги режисирах. Тоест? Да кажем само, че всички освен теб знаят, че между мен и Мартин няма как да има нищо общо. Всички. Я пак пробвай. Добре. Тези, които ме интересуват. И второто нещо е, че ти прощавам. Вече знам какво е едно момиче да бъде истински наранено. Сега вече бяхме квит. Но аз наистина и простих. Няма по-ужасно нещо от това да загубиш любимия си. Човек, айде бе, изгуби се. Ох, съжалявам. Просто трябваше да разчистя някои сметки. Еми, така става. Не дей да оставаш длъжна на хората. Стили, разбрах, че никой на никого за нищо не е длъжен. Макар и по по-сложния начин. Надявам се при теб да е по-лесно.
Окей. Говорейки за сложни неща, с тебе имаме да довършваме една работа. Коя бе? Коя? Най-сложната. Да ви убедя с Боби, че сте един за друг. Да ви събера. Най-сложната казваш. О, Изи, къде си бе, како? Какво става? Не съм натам. Че да седна малко. Какво? Вие двамата какво? Стига задава тия неудобни въпроси. Нямаше нищо сложно. След оня разговор с тебе вече всичко беше ясно. Ако не беше ти, аз с тая... никога. Да, добре, че беше ти, защото той е пък... Велико. Уникални сте. Поне за вас няма да се притеснявам вече. Що за кой се притесняваш? О, ма кое за този яворчо, нали знаеш бе, Изи, бе, само ми звънкаш. Остави го тоя. Ами... Знаете ли какво? Много сте сладки. Пазете това, което имате. Аз обаче трябва да тръгвам. Леле, горката Иси. Горкия аз. Ти пък що? Защото гаджето се усетил, че иска да се връща. Любимата ми ситуация. Нали знаеш, че Мартин е минало? Еволата, че го каза, бе. Владо, затова се изисква смелост. Дължа го на Изи, ако не е друго. И ви моля по някакъв начин да разпространим истината, защото тя не заслужава тая помия. Сигурно е много гадно. Горката. Това беше последната тежка среща за деня. С момчето, което обичах и с което исках да бъда. Мартин, сериозно ли? Пише го в таблета, нали? Яворе, аз те обикнах. И аз с теб. Знаеш, че това няма как да проработи, нали? Изи, аз... Спри. Знам всичко. И не искам обяснение. Поне ми дай шанс да ти обясна. Любов, започнала с лъжа, няма бъдеще. И ти го знаеш. Но нашата любов не е лъжа. Нямам ти доверие. Съжалявам. Сигурна ли си? Абсолютно. Дължа ти извинение. Не. Не ми дължиш нищо. Само искренност. Тогава искрено ти се извинявам. А аз искрено те моля да ме оставиш на мира. Не, няма да правя глупости, не съм такова момиче. Просто не искам да те виждам. Боли ме да те виждам. Просто искам да знаеш, че те обичам. Ето така стигнах до тук. Казах ви да не ме съдите. Не съм поредната депресарка, която иска да скача от покриви. Това е моето място. Само моето. Именно когато човек лети най-високо, е и най-уязвим. Лъжата на Миро ми коства целия ми свят, но благодарение на нея осъзнах колко измислено беше всичко. Неискреното приятелство на Криста, започналата в лъжа любов с Явор, не пожелавам на никого да се чувства толкова предаден. Хубавото на дъното е, че има от какво да се отласнеш. Това направих. Сама. И винаги ще е така. А когато човек се научи да се справя сам, може да се справи с всичко. Дори с чуждата злоба. Всъщност, никога не съм се чувствала по-добре. Готова съм за предстоящата война.